Здравейте, мили хора! Аз съм болен от диабет, хипертония, хипертироидизъм на щитовидната жлеза, астма, бездомен съм, нуждая се от средства за лекарства. Нали, за лекарства, моля, помогнете. Добри хора. Показва и от другата страна. Аз също ви моля да го подкрепите. Той заслужава помощ още тази вечер. Той сега ще ви каже точно къде може да преведете финансови средства за лекарства и за неговите нужди. Нека да го подкрепим. Благодаря ви, че ви има. Кажи сега. Значи, моите данни за EasyPay са Костадин Любомиров Апостолов. ЕГН 73 10 18 7000 7 и 3 нули. Телефона ми е 087 90 63 123. Това са данните. Моля, подкрепете го още тази вечер по EasyPay. Също така ще оставим линк и към Revolut. Можем да оставим и някакви други данни. Имаш ли ти коца, че аз не знам? Това са ми данните. Това са ти данните. Добре. Благодарим ви и ето човека се нуждае спешно от лекарства. Киси ли краставички? Много е хубаво. Много е хубаво, да. И аз обичам много. Предполагам и вие обичате. Ако обичате, кажете долу в коментарите, ядете ли кисели краставички. Благодарим ви и до нови срещи. До скоро!